Георги Андонов е до мен, футболист на мача, мисля заслужено, макар че имаше и друг претендент, Янислав Иванов. Георги Андонов направи сериозен стаж в първа професионална лига и сега ще сподели своето мнение за мача. Жоро, заповядай, това е за теб. Благодаря на всички, които са гласували за мен. Мисля, че трябваше на друго място да ти е бутилката, но защото така са преценили, радвам съм. Янислав Иванов също беше много сериозен претендент, да ти кажа, с двата гола. Точно него имам на предвид, много силен мач за него. Това момче има страхотни качества. Може би аз съм един от виновниците той да е в отбора, защото още когато бях в Берое, той играхме един мач за купата в Банско, беше момчето. Направи много силен мач, много силно впечатление ми направи. И така, къде на шега на майта бях подсказан път на треньора. И така се отзова тук. Той не получаваше много шансове в предишния си отбор Дунав? Нямам представа. Там от Банско още съм изгубил следите къде е бил, какво е правил. Но много силен футболист за мен, много качествен. Дано да се възползва това от шанса, който му се дава, да играе А-група. Имам бляскаво бъдеще. Сега може да си разделите бутилката шампанско. Ще му я дам. Сега ще отидеш, му я дам. Добре. Чест и прави, това е отборен колективен дух. Браво, футбол е колективна игра. Разкажи ми малко повече за матча. Повратния момент дойде при червения картон на Влади Семерджиев. Ти застана зад топката, беше точен от дуспата. Ами да, това може би беше повратния момент в матча. Изгониха човек. Реализирах за наше щастие дуспата. И като че ли след това малко се дръпнахме, не мога да си обясня защо. Матчът беше много важен за нас, трябваше да го вземем на всяка цена. Може би това напрежение така ни малко насковава, макар че сме доста така опитни футболисти в отбора, опитен отбор. Но това е, мисля, че отдавам го на напрежението. На всяка цена трябваше да се вземе този матч. Александър Томаш има горе-долу сходна позиция и мнение с теб, защото той сподели пред нашата камера, че не е доволен от самата игра, като изключим позитивния резултат. Съгласен ли си с него? Абсолютно. Играта не беше на ниво, но в крайна сметка са важни точките. Спомням си един матч с Ботев, играхме много силно, паднахме 2 на 1. Надиграхме ги, според мен, нали? И паднахме. Днеска може би да не сме играли на много високо ниво, на предел на възможности, но победихме и то категорично с 3-0. Следващото препятствие се казва Черно море. Ти играва в този отбор. Ще има ли някакви реваншистки настроения от теб за сблъсъка? Не мисля. Бил съм там, имал съм и хубави спомени, и лоши. Остал съм приятели. Мач като мач, излизаме, нека по-добре да победи. И накрая, накратко за селекционната политика във Верея. Доста нови имена. Аргилашки, преостъпен от Лудогорец, Самуел Инком, сега днес и Иван Бандаловски. Какво означава това? Придобива ли състава необходимата широчина? Ами, абсолютно. Това са само доказани имена, не само в България, а на световно ниво. Са Бандаловски, сега това момче Инком играва само в топ отбори европейски. Мисля, че ще дадат нужната класа, ще дигнат много класата на отбора и само ще помагат. Добре, желая ти успех. Това, уважаеми зрители, беше Георги Андонов, играча на матча. Честно прави, че сподели своето мнение и заяви, че Янислав Иванов е заслужавал бутилката шампанско. Оказа се, че Янислав Иванов ще получи тази бутилка от Жоро Андонов, така че всичко е наред. Обратно към студиото.